bTV представя. С подпис на министъра на екологията от границите на парк Странджа са извадени апетитни парцели, върху които да се изгради луксозния жилищен комплекс Голден Гус. Слуховете свързват проекта за строеж с знаковия бизнесмен Михаил Михайлов Милото. Самият министър пък твърди, че не е имало подобно решение и че подписът му е фалшифициран. По повод тези твърдения, двама души са в ареста от 1 месец. Неочаквано, брат, ситуацията настъпва преди 9 дни, когато прокурорът Неделчев е нападнат от неизвестни лица. Той е с тежки прободни рани и според лекарите ще лежи в болница поне 2 месеца. Това от своя страна води до ново забавяне на делото на Никодимов и Христов. Аз съм Светлана Стефанакова и ви обещавам едно. Ще продължаваме да следим темата и ще задаваме всички неудобни въпроси по нея. Бъдете с предаването Blue Box и утре следобед. Светле, супер беше. Страхотно, уникално беше. Само не съм сигурен това с Милото, дали да го... Аз пък съм сигурна. И знаеш ли в какво ще съм сигурна? Това нападение над прокурора Неделчев въобще не беше случайно. А ти трябва да си сигурен, че щом е замесен Милото, Таня Стоева ще се появи до дни. Светлана, моля ти се, Таня Стоева е прекалено голяма хапка за нашата уста. Моля те, знаеш, изключително уважаван съдия е. Сега дори това с Милото да мине, ако изпоменем после името, ще ни спука от съд. Тогава ще поканя като експерт. Да си кажем мнението по случая. Добре, виж, моля те. Дай да поканим главния прокурор. Бро, Веники! На главния си готов да ме хвърлиш. Само и само да не пипна Таня Стоева. Добре. Исках просто да ти предложа, ако искаш да помислиш и утре на планьорката да го обсъдим. А всъщност, кой е новия прокурор? Нищо не знам за него. Идва от провинцията, първо дело в София. Хубаво дело, за добре дошъл. Да се натресе на Таня Стоева. Прегледах папките по делото за моловете на Касагови. Искам резюме в 2 страници. Не, ще ги взема и ще ги донеса. Госпожо Стоева, само искам да ви кажа... Не ме прекъсвай. Сгубя си мисълта. И да са 2 страници, не 2,5. Знаеш как мраза да се ровя с купища бумаги. Да, така ще бъде. Там исках да ви кажа... Гончев, тишина, карай към училището. Това си скапаната държава. Никога няма се опре този крадлив народ. От мен да го знаеш тук и по корем да се влачиш, пак ще си по-добре. Да, не съм луда да се връщам там. Абе, не си луда, ама като те хване носталгията. Много рано днес. Чакам Нина. Между другото, водката е на привършване и... Ами като е на привършване, поръчай. Какво ми съобщаваш? Володя каза, че докато не му платим... Добре, ще му платя. За колко месеца му дължи? За 4. Искам да ти кажа, че аз съм говорила с него, обаче Абе, аре бе, fucking Russians. Като се прави на толкова отворен, му кажи, че другия път ще зареждам от мексиканците. Добре. Донеси ми кафе и вода. Добре.
Woher klaust? Hi, Женя. Nice to see you. Вот какой любезный хозяин. Наверное, потому что должен нам 50 тысяч долларов. Или причина в том, что он целую неделю опоздал их вернуть. You know, I'll pay you back. I'm sorry, I'm short of cash. Тебя ничуть не тревожит, как нам больно по лестнице. Hey, okay. Be careful, guys. Okay. You want to start some business? Yes? Женя, we are Yes. friends. Yes. You ask me for money? Yes? Yes. I give you money. And I want only one thing. To get my money back. Бояне? Good morning. Bayan, why do you keep this beauty just for you? Отвечай. Introduce me. Please. Женя, this is Nina Rossi. Nina, this is Mr. Rasputin. Pleased, Mr. Rasputin. Italian name? No. Bulgarian? Красивая болгарка. You look like an actress. No, I'm a singer. Great. Wow. My grandmother in Odessa was a singer many, many years ago. I hope that I will see you again. I want to hear your voice, to feel your music. But now, excuse me. I have a very interesting talk with Boyan. Thank you very much. You are very lucky, boy. You just got 3 more days. What do you mean? Твою девочку. Do you understand me? I like your girl. I want to see her in my restaurant for dinner without you. And I will give you 3 more days. Wait a minute, Jenny. I'm not a pimp. Знаю, дорогой. Я знаю, что ты хуже. Сука официальная. Будь здоров. Това твоя Роки не можа да преживее, че го разкара. Роки е ясен, ама
Братовчет, ти какво се мъкне с него? Няма да им обръщаме внимание. Моля ти, стига, чакай сега, не отиваш. Стига на мен. Абе, населените им е трудно да вървят в голям град като София без да се блъскат. Какво е, педалче? Имаш някакъв проблем? Брачат, стига. Стига, брачет. Споко. Стига, бе, Роки. Трябва да си ходим. Няма никакъв смисъл. Аре, моля ти се, остави го да си ходи. Брачет, стига, бе. Спокото. Айде. Не трябваше да му казваш селени на Роки. Абе, първо поколение с обувки още не могат да им се нарадват. Какво му се връзваш? Нали знаеш какъв е баща му? Роки постоянно трябва да се показва, че е голямата работа. Всичко окей ли? Да, бе, няма проблем, само дето София се е напълнила с разни селени. Васко. Моят верен шофьор-спасител. Майя, ми е. Митко и Калина ще идват до вечера да репетираме. Супер! С нас ли си? Да, само да попитам майка ми. 2 минути. Окей. Да знаеш, че този Дришо ще ти създаде проблеми. Абе, не се притеснявай, Васко. Аз сам ще се оправя. Поне момичето заслужава ли си? Какво говориш? Убиец. Убиец, колко да е убиец. Васко, този лаф е мой набор. Здрасти, маме. Кое е това новото момченце? Кое? Кое е са? Оня там, хубавец. Не ме разпитвайте. Айде те, кажи. Ще да ти кажа, ако не ме юркаше. И то Роки е супер досаден. Що? Чак ме хваща страх от него. Какво толкова? Имаш ли кърпичка? Мамо, постоянно ли трябва да ходиш с този пистолет? Айде сега, какво ти пречи пистолет? Не знаеш каква ми е работата? Работата ти е да се разхождаш с пистолет из София. Ти си съдия, не шериф. Понякога искам да имаш мъж, а аз баща. А не този пистолет и тая работа. Майя. Живота не е игра, мила моя. Много ме е страх за тебе. Как да ти го обясна? Сега какъв е проблема с Роки? Не знам какъв е проблем. Искаш ли да говоря с баща му? Не. Знаеш колко сме близки? Не искам. Ами да вземем да отидем тогава до вечера до ресторанта. 4-мата да се разберете. Не искам да го виждам, Роки. Сега съм с Тео. Тео? Това новото момченце ли е, Тео? Айде, казвай, къде да те карам. Ще репетираме пиесата за края на годината в Тео. Ако може да отида. Отивай. Добре. Айде. До вечера по-рано обаче, защото ще отидем да се разберете с Роки. Хубаво, ще видим. Няма да видим. Добре, Ай, чао. Чао. Ай си бележника, ти пишеме на шестица. Васко. Чао, до утре. Айде да ходим. Разбрах се с майка ми. Окей, супер. Мерси.
Цвети, май ти се пие кафе. За какво беше целият този цирк? За пари. На това му дължа 50 бона. Трябваше още миналата седмица му върна. И какво? Как смяташ да се справиш този малък проблем? Мислих ти да ми помогнеш. Виж сега. Той руснак. Разпутин. Той те харесва. Ми каза, че ако тая вечер излезеш с него на вечеря, ще ми даде 3 дена отсрочка. Моля? Виж, мило, аз 50 бонато до вечера няма откъде да намеря. Чуваш ли за какво говориш? Аз съм ти гадже, ти ме продаваш на някакъв руснак. Никога не те продавам, бе, мило. Това е само вечеря. Освен това, той инвалид в количка, какво му ти направи? Ти сериозно ли говориш? Къде знаеш? Ще си там да ме пазиш ли? Ти сещаш ли за какво става с хубавите момичета, които тръгват по такива вечери? Нина. Не занимавай. Сам си се докарал до тук, намирай си парите и се оправи. Не съм ти проститутка. Нина. Кажи, Танче, с кои обувки си днес? С сивите, с черното канче или с лачените токчета? Няма да ти кажа. Не е садист. Чакай, млъкни. Михайле, имаме малък проблем с сина ти. Какво е станало? Днес чакаше Мая след училище, излезе и блъсна гаджето. Милинка, това е живота. Блъскане, да вземе да го блъсне и той, и това е. Няма страшно, не се притесняваш, ще се оправят. Абе, те ще се оправят, ама ти все пак поговори с него. Да. Ама знаеш, имам страхотна идея и без това не сме се виждали отдавна. До вечера да се видим всички при теб в ресторанта и да се разберем. Става ли? Добре. Чудесно. Тъкмо аз отивам натам и ще си поговорим за нашия проблем. В 8 става? Става. Чудесно. Целувам те. Чао, Милинка. Чао. Чао. Казвам ви, това е, ще избием рибата с тая пиеса. Тео, къв Сартър, бе? Кой е чувал за Сартър? Ще умрат от скука. 2 жени и 1 мъж сами в хотелска стая. Ако го рекламираме така, хората ще решат, че става въпрос за яко порно. Че той живота е порно, що ядат да не е. Не, слушайте сега. Сюжетът е супер модерен. 2 жени и 1 мъж се будят в една хотелска стая. Не знаят как са попаднали там. Междувременно разбират, че са умрели по различен начин. Разбират, че това всъщност е адът. Да прекарат вечността в една стая с едни хора, които не понасят. Адът, това са другите бе хора. Разбирате ли? Звучи толкова яко, сякаш Сартър го е измислил днес. Абе, малко ми е прекалено умно за нашите хора. Не. Всичко ми е в главата. Вие двете взимате основните женски роли, Митето ще играе прислужника. Какво? Ти ще играеш прислужника. Това е писано за тебе, Митко. Няма кой друг да го изиграе, разбираш ли? Аз ще взема революционера. Знам как да го направя, а и декорите ще излязат супер тънко. А едната героиня, за да се гримира, трябва да се оглежда в очите на другата. Що? Как що? Защото в стаята няма огледала. Вие представите ли си 2 жени, затворени в една стая, в която няма огледала? Абе, те мъжете са много по-суетни от жените, ама айде. Абе, я го пробвайте, бе. Калинча, я пробвай да се гримираш в очите на Мая. С какво да се гримирам? Добре, огледай се поне. Нищо не виждам. Пробвай пак. Не дай да мигаш. Това сигурно е майка ми. Дайте да приключваме за днес. Ето, това е пиесата с моите бележки. Прегледайте ги и утре продължаваме, нали?
Да. Да, бе. Окей. Здрасти, мамо. Здрасти. Калина, Митко, вас не ви познах. Това е Майя. Запознайте се. Много ми е приятно. Приятно ми е Светлана Стефанакова, майката на Тео. Вие сте страхотна журналистка. Много се радвам, че мислиш така. И предаването ви за Иракли беше наистина много добро. Благодаря ти, Майя. Какво репетирате? Сартър? Доста амбициозно. Тръгвате ли? Да, закъсняваме за кино. Довиждане, госпожа Стефанакова. Довиждане, приятно гледане. Айде, чао. Ами, аз ще си ходя, че имам много да уча. Между другото, искам да кандидатствам в журналистика. Много добре. Ако имаш въпроси, мога да помогна. Супер, много ви благодаря. Аз отивам да изпрати. Довиждане. Довиждане, беше ми приятно. И на мен. Майка ти е голям пич. И аз съм голям пич. То арчет ми е бати лузъра, брато. Иска да става актьор. Техните така са го разлегали, дават му яко кинти всеки ден. Бати ти втара. Какъв актьор, бе? Тая мая ще му бие шута. Той е гей, ти не знаеш. Добре, де. Не е гей, ама всичко друго е вярно. Аре, вземи млъкни с поко, ще дам кинти. Ма не, бе, мен, аз не заради кинтите. А заради какво, бе? Знаеме си. Белото ти показа тъмната страна. Селото се оказа точно в града. Нали сме приятели, бе? Какво? Приятели? Ако бях башкар като тебе, нямаше да ти мине и през акъла да си ми приятел. Пич, ти си ми най-добрият приятел, заклевам се. Аре, Влачи, стига с кърца. Бебе? Кажи, бебе. Не, Пунуса, не си го харесвам. Не! Трябва да ти кажа нещо. От вечера ще ходим на вечеря с Милото и Роки. Какво? Знам глупостите на майка ми. Мисля си, че ако с Роки станем приятели, няма да ме притеснява повече. Ага. Ама на мен не ми се ходи. Въобще даже. Ще пиша оттам. Обещаваш? Да. Може да ме целунеш по носа? Хайде, чао. Чао. Какво ти става, бе, Олене? Какво си ме зяпнал? Искам да ви кажа... Чакай малко. Да, колега. Моля? Кой е поискал отвод? Кой? Иванов. Абе, как може някой си, който се казва Иван Иванов, да ми направи отвод на съда, бе? Откъде се пръкна той Иванов? Аз що не го знам? Вие направо ми разбихте деня. Веднага готви искане за промяна на мярката. Веднага. Няма уния двамата седят 6 месеца в ареста, докато се подготви новия състав. Абе, идиот, що не си ми казал, че имаме нов прокурор? Ами аз няколко пъти се опитвах да... Опитвал се той. Обръщай колата, отиваме при Милото в ресторант. Разбрано. Ето го новия. Иване! Иване! Здрасти. Здравейте, колеги. Здравейте. Трябва да черпиш. Що? От утре си по първите страници на всички вестници.
Оставете вестниците. Я кажете, някой ходи ли да види как е Неделчев? Разминало му се. Просто извадил късмет, че са го намерили бързо. Знам. Ужасна работа иначе, да. Той Неделчев ще се оправи. Ти себе си гледай. Що? Че си настъпил мотиката от първия ден. Заради отвода на съда ли? Банка, не знам как е в Прованса, но тук, за да махне съдия, назначен лично от Таня Стоева, си е направил събитие. Чакайте малко. Този съдия е родом от Царево. Има поне 5 наследствени имота на територията на парка. Извинявайте, това ако не е конфликт на интереси, как няма да направи отвод? Ма той на Луната да има имоти се тая. Щом Таня Стоева го е назначила, той е. Каква Таня Стоева, нали? Делата се разпределят на случайен принцип. Банка, във Върховния съд има такъв случайен принцип. Носи къса пола и се казва Таня Стоева. Скоро ще го разбереш. Не ме мислете мен, аз отивам да видя как е Неделчев. Няма да е зле и вие да го посетите. Да не кажеш после, че не сме те предупредили, ей! Вчера дойде в София и вече до шия в лайната. Само дето не го е разбрал. Ще го разбере. Като се сблъска челно с Таня Стоева, Здрасти, Светле. Здрасти. Тео, няма ли? Стаята си е. Бяха се събрали тук да репетират. Ами, свестни деца репетират. Не висят по моловете. О, и то не какво да е, Сартър. Сартър? Не знам какво ще разберат от Сартър на 18 години. Ама по-добре е Сартър, отколкото да дишат лепило. Ужаса си. Знаеш ли, мисля, че Тео си има нова приятелка. Явно ти е харесала, след като си в добро настроение. Интелигентно, умно, възпитано. А и да не повярваш, фенка ми е даже. Що да не вярвам? Пълно е с млади, умни, талантливи хора, на които им пука какво става в България. Здрасти, тате. Здрасти, моето момче. Имал си гости? Да. Казва майка ти. Репетирахме пиесата за края на годината. Тео, това момиче много ме впечатли. Майя, нали? Страхотна. В един клас ли сте? Не, тя е в другата паралелка. Как се казваше? Майя. Майя Стоева. Майя Стоева? Познаваш ли родителите? Не знам как се казва майка й. Знам, че няма баща. Баща й е загинал в някаква катастрофа доста отдавна. А майка й е съдийка. Боже, това е дъщерята на Таня Стоева. Какво като е дъщерята на Таня Стоева? Какво ти знаеш ли коя е майка й? Какво значение има каква е майка й? И коя е Таня Стоева? Стефане, чуваш ли се какво говориш? Какво значение има коя е майка й? Това момиче е израсло сред мутрите, които майка й непрекъснато освобождава. Ужас. Какво ужас, мамо? Престани. Какво значение има каква е майка й? Естествено, че има значение. Това момиче, отгледано от майка си, няма баща. Кой знае в какви среди е расло? Престани, не можеш да говориш така за нея, не я познаваш. За Таня Стоева се говорят такива неща, които не искам да споменавам сама в къщата си, а камо ли пред мъжа си и пред сина си. И не защото ме е страх, защото ме е срам. Успокойте се. Светла, по-крътко, ако обичаш. Тео е прав. Не познаваме момичето. Момичето какво? Момичето е по-различно от майка си. Тео, искам да си наясно, че не ми е приятна тази връзка. Прави каквото искаш, не бъди груб, но не искам тази връзка да се задълбочава. И не си и помисли повече да я доведеш вкъщи. Нека да поговорим спокойно. Тео! Тео! Правилно те. Гончев, ти ме чакаш тук. Ако някой звъни, записваш кой. Добре. Госпожо Стоева, Таничка, всякакво приличие сте загубили. Няма за милото добър ден. Няма, може ли? Дайте една вода на Танчето. Стига си ми остроумничал. И двата крака си вътре. Имаме нов прокурор по делото.
За 0 време смени съдията. А твоите хора ще си седят в ареста, докато пропеят като синигирчета. Ти ненормален ли си, бе? Да вземете да пребиете този другия. Моля? Моля? Аз? Танче. Танче. Не съм аз. Михаиле. Танче. Танче, миличка. Аз нямам нищо общо с това. Да гръмнат вестниците и да отложат делото. Извинявай, ама на мен това дело ми трябваше да свърши вчера. За какво ми е да се разправя с прокурора, при положение, че имам съда? И сега какво? Ти кажи какво. Аз току-що научих. То новия може да се окаже честен. Изобщо не го знам кой е. Казва се Иван Иванов. Може си представиш някой си, който се казва Иван Иванов. И да ми направи отвод на състава. С какви мотиви? Няма никакво значение с какви мотиви. Важното е, че го е направил. Сега всичко започва от начало. Докато новия състав се запознае с делото. Докато прокурора, съдята се подготвят. Поне 6 месеца. Освен, ако това дело не се поема от съдия, който отлично го познава и се позове на обществената му значимост, за да не се протака, и съдята трябва да поиска сам директно на него да му го възложат. За какво говориш? И ще стане. Визирам изключителната Таня Стоева. Не знам дали я познаваш. Красива, моля те. Ох, Боже. Амбициозна, любимка на медиите. Ох, Михаиле, казвам ти, изобщо не е смешно. Аз съм сериозен като некролог. Какъв ти е, миличка, на тебе проблема да вземеш това дело? Какъв е? Никакъв. Проблемите са няколко. Какви? Първо, ще е скъпо. Второ, ще е много скъпо. И трето, ще е много, много, много скъпо. Стига. Разбрали сме се. Ще получиш достатъчно апартаменти. Къщичка в комплекса. А този новия прокурор мога аз малко да го понамажа. Или ти ще говориш с него? Знаеш, какво ще намаеш, ако се опиташ? Въжето ще намаеш. Той идва от провинцията. Това му е първо дело. Може да реши, че това е делото на живота му. Ами може и да стане делото на живота му. Стига, бе, Михаиле, бе. Стига, бе. Не ти е прокурора проблема, а съда. Аз със съда нямам никакъв проблем. Ние с него се познаваме отлично, обичаме се от деца. Какъв проблем може да има? Ликвиден. Ликвиден проблем имаш със съда. Искам кеш. Не някакви си апартаменти, неизвестно кога. Ако си слагам главата в турбата, искам да знам защо. Ама защо с 6 нули отзад? Ясна ли съм ти? Милото то. Искат му 6 нули. Танче, има една приказка, не знам дали я знаеш. Лаком, гъс, кръв. Само, че не е в твой интерес да наричаш съдията си гъс. Не стига да е. Чакай, къде тръгна? Няма ли издеш една супа? Ще ядеме до вечер. Ай, не искам никакви проблеми повече с Роки. Никакви. Мерси за водата. Ей, ще ви избия. Една вода не дадохте на жената. Добре. Иванов, градска прокуратура. Здравейте, Неделчев. Как сте? Иван Иванов,
Взех вашето дело за Странджа. Чух за вас. Докъде се докарахте? Вчера направих отвод на съда. Изненадан ли сте? Не ми казвайте, че не знаехте, че предишният съдия има имоти в района. Не. Откъде да знам? Не може да нямате приятели в Бургаската прокуратура. Все някой трябва да ви е казал. Оплашили сте се от Таня Стоева. Виж, колега, то делото беше ясно. Когато Стоева посочи един съдия, ще се стигне до решението. Независимо по какъв начин. Да не съм луд да се бута между шамарите. Трябваше да се набуташ малко. Не съм ли се набутал достатъчно? Помисли малко. Правиш отвод на съдията. Следващия ги пуска под гаранция. Чиновника си гълта езика. Други изчезва. И какво? Ти наистина ли му направи отвод на това? Може би съм по-глупав, отколкото ти изглеждам. Не е важно как изглеждаш пред мен, а как ще изглеждаш, когато те подпука Стоева. От 10 дена съм в София. Ти си 10-тия човек, който ме плаши с Таня Стоева. Изпила ви я мозъците тази жена. Помни ми думите, момче. В тази партия ти си пешка. Тя е царица. Нямаш шанс. Успешно оздравяване, колега. Чушка! Чушка! Сприя тази машина, бе, братче, не мога да се чуя мислите. Hi, Steve. This is Boyan. Yes. Yeah, long time no see. Yeah. Listen, I'm starting a new sweet business and I'm raising cash. Do you think you could participate? 50,000. Yes, it's a lot, but I'll pay you back with 15% on top. Oh, okay. Okay. Sorry for disturbing you. Sorry. Басата пак. Каква лихва, бе, братле? Какви 5 лева? Ти само лихвата на тия пари не можеш да намериш. Аре, чушка, не ми е дома етап. Свърши ли с този килим? Ти ме помоли за услуга. Не съм умряла да ти чиста кирливия килим. Аз имам бизнес, не съм ти чистачка. Да, бе, знам ти бизнеса, моля ти се. Ходиш, обикаляш емигрантите напред-назад, събираш разни вектори и гати бизнеса. Защото ти си цъфнал. Какво искаш сега, бе? Защо ме ядосваш, бе? Видях гоня в количката. Долу те чака, какво си мислиш? Ай си мръдно. Какво говориш, бе? Копеле, ти са ме тапише, ма. Тия мога ни свитнат и двамата. Знаеш какви кинти дължа на това Разпутин? Ти ми се мотаеш тук. Ай, не ми се прави на велика. Знаеш ли, може и да ти помогна. Ти ли, бе? Ай, дай ми 50 бона. Що да не ти дам? Ама като те знам. Какво знаеш, бе? Какво знаеш?
Върта кръчма на пъпа на Нью-Йорк, той ще ми говори. Ама не ги дължа с мангизите, нали? Няма малко. Ладно. То същи ли? Бая си залязил. 50 хилки не са малко пари, братле. Не знам какъв къл да ти дам. Нямам нужда от такъл. Имам нужда от кинти. Седиш върху златна мина с тая кръчма, а пари за цигари нямаш. Само киснеш в казината на Вегас и Атлантик Сити. Стига, бе. Не ми е до майтап. Ситуацията още по-тъпа. Разпутин каза, че ако тая вечер не отиде на вечеря с него, ще ми даде отсрочка от 3 дни. Опа! Ти какво? Шитна ли? Шитна ли? Може толкова тъп, бе. Това е само една вечеря, какво? Вечеря. И тя какво? Навили се? Не знам, не ми вдига. И аз съм, и аз няма да ти дигна. То важно е руснакът да го дигне. Искаш ти набутам машината в задника и да я пусна. Така ме мъчи климатика. Обличи се, няма край. А и този телефон, голям зор, бе. Измъчи момчето, хайде вдигни да. Измъчила съм глас. Явно трябва много да те ядосал. Щом не му вдигаш. Как да не го ищ? Нинче. Всички са такива. Но Боянчо е добро момче, нищо, че е малко луда глава. Знаеш колко е трудно тук да си сама? Добре е някой да те подкрепи. Подкрепяме той. Боян не е лошо момчаги. Само, че не ме търси за нищо добро. Ти пък сега. Я чакай малко. Чудна баклава съм направила. Чудна. Искам да те почерпя, да си посладиш душата. Вярвай ми, Яги, не искаш да знаеш какво иска този път доброто момче от мен. Чао. Чао. Не мога да повярвам. Преди 2 години се самоуби виден прокурор. По-скоро го самоубиха. Да. После имаше убит съдия, миналата седмица пребит прокурор. Какво става в тази държава? Само това да беше. Смей да го намажеш. Съдебната система е такъв ужас. Но ми е любопитно какво ще каже баща ми за тази история. Интересно, кой е този Иванов, дето ще замести пребития Неделчев? Отлично знам какво ще каже баща ти. Както винаги ще каже... И както и да е, демокрацията е виновна за всичко. Преди всичко беше подредено. Нямаше корупция, нямаше обери, нямаше убити, нямаше избити, нямаше взривове. Абсолютно забравяйки за хилядите невинни избити без съд и присъда от такива като него. Стефане, моля, ти се не почвай. Нищо не почвам. И преди съм ти казвал, съдебната система е единствената институция в тази държава, която не се е променила за 20 години. Окей, стига толкова. Това сигурно е баща ми. Да, не съм се и съмнявала, че ще не се размине височайшото посещение. Дръж се прилично, моля ти се. Здравей, Стефане. Здравей, Лука. Да подай си пълтата. Донесъл съм малко плодове за Тео. Това да ни ти е Лукановата зима, бе. Лука. Виж колко плодове имаме вкъщи. Лукановата зима. Само това знаете да повтарят. На вас кога ви е липсвало нещо? Тео! Дядо те е дошъл да те види. Не мога, уча. Ти се оправи с него. Сърдит ми е нещо, Стави. Шалонин. Аз отивам да взема сутрешния вестник. Лука? Стефан. Твоя съпруг. Изко
купува по няколко пъти пресето, само и само да не остане в една стая с мен. Както и да е. Пребиха човека, за да спрат делото. Значи и ти така мислиш. Така изглежда. Гледах последното ти предаване. Мислиш ли, че чиновникът е подправил подпис или подкупът е бил направо за министъра? Когато Милото е замесен. И аз съм убеден, че Милото е замесен. Утре ще се опитам да вкарам в студиото новия прокурор. Едва ли ще дойде. Явно е смело момче. Що е поискал смяна на съдията, сега очаква да се появи Таня Стоева. Същото казах днеска на продуцента. Татко, ти можеш ли малко да поразроиш около нея? Какво да разротва? Всичкото го има в жълтите вестници. Нали знаеш, че тя и Милото са израснали в един интернат. Голяма грешка на партията беше, че остави тези деца спортисти без надзор. След 10 ноември всичките станаха разбойници. Олимпийски шампиони, европейски, гордостта на нацията. Както и да е. Това ще излезе интересно, момче, този новия прокурор. Отвод на съда се иска рядко в България. Чакай да видим. В тази система на никой нямам доверие. Още повече, като се управлява страната от бивши спортисти. Не, че на всички бивши спортисти ръцете са изцепани с кръв, ама... В случая с Милото и Таня Стоева, това би могло да се каже за всеки един от тях. Какво знаеш, татко? Явно не познаваш цялата история на Таня Стоева. Татко, стига с тези цигари. Стига. И аз това викам. Стига, ама като не мога да ги откажа. Светле, има едно ново с тази Таня Стоева. Извикайте, искам да го питам нещо. Тео! Дядо ти иска да те види. Здрасти, дядо. Здравей, моето момче. Как върви ученето? Добре. Исках да те питам, виждал ли си скоро Явор? Да, видях го днес пред училище с сина на една мутра. Каква мутра? Имам много работа. Може ли да си ходя в стаята? Какъв син на мутра? Сина на Милото. Имам адски много за учене. Видял си Явор с сина на Милото. Какво ви става, бе? Ти с дъщерята на Таня Стоева, Явор с сина на Милото. Вие нормални ли сте, бе? Ама ти все си недоволна. Тео! Не можеш да говориш така с майка си. Тео! Ти имам да уча. Остави го, ще му го мине. Исках да те питам, говорила ли си скоро с сестра си? Не съм я чувала поне от една седмица. С тези 7 часа разлика не може да се оцелим. Замина и заряза сина си заради ония. Явор има нужда от грижи. Съвсем сме го изпуснали. Добре, какво да направи, бе, татко? Какво да направи? Той идиот мъжа и не иска да чуе Явор да отиде в Америка при тях. Какво да направи? Все пак Явор е син и е брат на тяхното дете. Какво да направи? Нещастници. Аз се опитвам да го каня тук, да го приобща, ама дали го знаеш какъв е? Да, както и да е. Аз да вървя. Ще се опитам да поговоря с сестра ти. Все пак сме едно семейство. Толкова ли е трудно, когато поискам нещо да го получа, преди да остарея? Сигурен съм, че са тук някъде. Здрасти, Ганчев. Здрасти, Мария. Здрасти, мамо. Закъсняваш, Майя. Трябва да тръгваме за вечерята. Добре, де. Много ти е важна тая вечеря. Вечерята се налага и то заради теб. Стига си мърморила, ще мине и ще замине. Орлине. Май съм забрала документите в съдебната палата.
Гончев, ти седмачи ли си? Моля? Аз не казвам, че си виновен. Просто не сте добре развити. Като левичарите, например, или като заекващите. Нямам нищо против такива хора, просто не искам да работят за мен. Изчезвай да не се връщаш без документите. Имаш 40 минути. После ще ни караш на вечеря. Съжалявам, няма да се повтори. Да, няма да се повтори. Прав си. Знаеш ли колко такива очилати подмазвачи чакат на опашка да работят за мен? 40 минути! Аз си мислех, че си остра с мен, ама като гледам каква си с другите, съзнавам колко леко ми се разминава. Просто искам хората, които работят за мен, да са на ниво, а Гончев не винаги е. Той ще се разсипе да ти угажда. Има какво още да се желая. Поне ми е предан, нали? Предан. Той е много повече от предан. На всички е ясно, че е влюбен в теб. Едва ли някой изобщо забелязва Гончев, камо ли да открие някакви чувства. В него, към мен. Начинът, по който те гледа, влюбен е човека. Това не е човек, Майя, това е поемно лице. Те само присъстват на събитията, без да влияят върху тях. Защо изобщо говорим толкова време за Орлин Гончев? Имам си толкова други неща на главата. Майя, приготвяй се бързо! Окей. И все пак, ако решиш да ми доведеш баща, гледай да не е Орлин Гончев. Нас мъж не ни трябва, мила. Ние се оправяме чудесно само двете. Много добри попадения. Да не сме колеги? Не точно. Аз съм от уния, дето премиера казва за тях. Ние ги хващаме, те ги пускат. Прокурор съм. Приятно ми е. Методиев. Иванов. Рядко виждам прокурори да стрелят тук. Разпускам. Днес определено не ми беше ден. Това е синът ми, Стефан. Ей, здравей, Стефане. Как си? Добре. Да надуми главата да го науча да стреля и днес ще му е първия урок. Така ли? Да. Ще ми позволиш да му покажа някои неща? Разбира се. Ела, моето момче. Първо, трябва да дишаш спокойно. Представи си, че ти си куршума и знаеш къде точно искаш да отидеш. Поемаш. Издишаш. Не стреляш. Стреляш при следващото поемане. Държиш двете очи отворени и гледаш право в целта. Един ден, когато пораснеш, целта няма да е неподвижна. Трябва да си тих, за да можеш да се притаиш и да издебнеш. Тя може да е коварна. Може дори да е примамлива. С точна ръка, остър поглед и спокоен дъх ще можеш да се прицелиш добре. И тогава успехът ще дойде. Ето така. Браво, Стефан. От теб ще стане страхотен полицай. Браво. Благодаря ти. Как е? Добре ли съм? Що не си вземеше пистолета? Ти да не мислиш, че на мен много ми се ходи. Трябва да сложим край на тая история, не разбираш ли? Добре. Я да те видя. Ми добре изглеждаш. Мога да повярвам, че се гласа така за това леке. Нали искаш да те остави на мир? Това е начин. Това е начинът, защото си приятелка с баща му. Най-голямата мутра в България. Майя,
Мери си приказките, момиченце. О, Нинче. Карай се, чушка. Скапах се да те търся. То не дигаш. Ай, чао. Ще се чуем по-късно. Чао, чушка. Ало, тебе ти говоря. Нина. Какво? Знаеш какво? Добре, да стига се държа като идиот, а? Айде. Не. Какво не? Няма да отида на вечерята. Не знаеш защо той е тук. Моля те, Бояне, само сега не ми казвай, че животът ти зависи от мен. Представиш, че зависи от тебе. Разбери, никой от моите хора не може да извади така сума пари. Кой ще ги извади, като всичките знаят за какво ги харчиш? Я по-спокойно. Никой няма те убие за 50 хиляди. Ти тъп ли си? Умрял пари не връща. Тъп съм, ама Разпутин не е тъп. Защото до вечера, ако не отидеш с него на вечеря, виж, нещата не опират само до пари. Разбирам, Бояне. Разбирам всичко. Само едно не мога да разбера. Защо аз трябва да бъда предлагана като проститутка на някакъв руски буклук, защото ти пропиляваш всичко във Вегас? Къде на къде? Кой си ти, че да искаш това от мен? Чакай. Виж, моля те, нито си проститутка, нито аз те продавам, така че... Няма какво да чакам. Ти си абсолютен егоист и имаш нужда от сериозно лечение. Аз имам нужда от лечение. Браво. От какво да се лекувам? От егоизъм? Бояне, ти си пристрастен към хазарта. От това трябва да се лекуваш. Затова си и на това дередже. Но няма да рискувам живота си заради твоите смахнати болести. Виж кой е? Какво? Я се дръж нормално. Yes? For Nina, for Mr. Rasputin. Number one просто. Погледни. Шегуваш ли се? За това говоря. За кое? За това, че ако не беше такъв егоист, сега може да имам чантата на Дженифър Анистън и да карам Мерцедес. А, така е. Значи аз трябва да отида да се лекувам, твой егоизъм, за да можеш ти да си купуваш чанти, Мерцедес. Разпутин. Хай, Женя. She's scared. Hello? Yes, I like it so much, but I can't make it. No, I can't. Okay, I'll be there. Като отида на вечерята, ще му върна чантата. Айде бе, къде се замота, бе, човек? Дай ти помогна. Да имаше страшен трафик на Бруклин Бридж. Аги, Да. направи едно кафе, че се уморих. Оф. Какво си се оклюмал, бе? Нищо. Така както се седя за дръстването, изведнъж не знам откъде дойде, видях планината над моето село. Пак те е хванала носталгията. Нищо ще ти мине.
Не знам, ама... Ето кафенцето. Като дойде така и ме фане за гърлото и ми се повръща и от коли, от Нью-Йорк и от всичко. Прочети днешния вестник. Ще видиш, че няма за какво да съжаляваш. Не ме счете. Нищо не е останало от това време. Аз тая България не я познавам. Юнале, да си направим до година една екскурзия до България. Не. Неща. И ти и аз. Имаме заделени пари. Няма да ги носим в гроба я. Къде ще ходим в тая криза? Виж, че и бизнеса не върви. Каква криза, бе, човек? Всичко си е добре. Една криза си отива, друга идва. Ние докато чакаме да свършат, живота не отиде. А кой ще работи? Няма да затворим магазина, я? Няма да го затворим, що? Ще извикаме чушката. Той е отговорен човек. Боян също може да помогне. Боян. Мани го Боян. Нещо на пожар иска да ме вижда. За какво? Да знам за какво. Сигурно пак е закъсал. Мани го Боян сега. Ти ми кажи. Искаш ли да отидем през есента? Таман няма да е много горещо. Остави ме без жена. Нека да помисля. Колко години не си ходил? Колко, не знам. 40-50. Време ти. И за тебе е време, и за мен е време. Имам там някои неща за разчистване. Какви неща? Неща? Мисля, че е време. Не се пипе, бе. Тя се обърни. Обърни се. Обърни се към мен. И за купче, сега това горното купче. Вземи розата. Няма да поднасям цветя. Ей, момченце, вземи розата. Че като те забродирам, тук свитки ще излезнат. Вземи розата, бе. Михаиле? Танче. Здрасти, Майя. Добър вечер. Страхотни чепици. Браво. Роки? Заповядай, прелест. Ао. Заповядай. Обувки? Естествено. Страхотен си. Моля ти се, знаеш, че ми доставя удоволствие. Помогни на момичето за стола, бе, Галфон. Сега, бе. За какво ги гледаме тия деца? Доволен ли си сега? Благодаря ти. Моля те, трябва да се гримирам, закъснявам за урок по пеене. Мога да ти предложа процент от изпът. Какво, аз да ти дам 50 000? Що бе, ако ти дам 10-20%? Освен това, може да заложим къщата в Л.А. Много бързо ще върнем заема. Ти наистина си лута. Къщата съм е дала под наем. Да не бях, никога нямаше ти дам пари на заем, защото знам, че веднага ще ги проиграеш. Никога! Запомни го! Тя е единственото сигурно нещо, което имам. Ще отида на тая вечеря, но нищо повече. Помисли си все пак. Няма какво да мисли. Сега отивам на урок по пеене. Който аз плащам. Да, и в замяна ме пращаш като проститутка при руски главорез. Добре, Данина. Окей. Знам, че не съм цвете. Но те обичам. И оценявам всичко това, което правиш за мен. Моля ти, отивам на урок. Ало, Байонале, трябва да говоря нещо с теб. Не, по-добре ти да дойдеш в избата, че при тебе винаги има страшно много хора. След половин час можеш ли? Окей, благодаря.
Имам нов готвач, французин, страшен. А? Фантастичен. Тишина, тишина, тишина. Роки, ще накажеш някое стихотворение? Малко така, а? Ти що не кажеш? Ами ще кажа. Айде. Що да не кажа? Милото знае, за разлика от някои други. Сред гробницата тъмна на скръпта, където мен съдбата заточи ме, където лъч не трепва, а нощта е господарката със странно име. А аз, художник на насмешлив бог, осъден да рисувам върху мрака. Където сам, като готвач жесток, сърцето си варя, че глад ме чака. На това му викам метафора. Може ли някой да ми каже на кого беше това? Определено не от наказателния кодекс. Карай, майче. Майче, Сори. знаеш ли на кого бяха тия стихове? Не. Бодлер. Шарл Бодлер. Един велик френски поет. Много близък приятел на Рембо. Артур Рембо, друг много голям френски поет. Но педал. Поемата е Цветя на злото. Едейте бе, четете. Не може вече да сме прости. Май остави този телефон. Добре. Да. Чакай малко. Извинявай, да, ама по работа. Поддържа и веселбата тук. Роки, храни се, де. Кажи сега. Кажи. Какво? Не иска да говоря, ли? Не може през цялото време ми седи в офиса. Айде, счупете му краката. За нашите прекрасни деца. За Роки и Майя. Майче. Роки. Какво? Да поговорим. За да се скараме пак ли? Не съм искала да се карам. Искам да ти разкажа нещо. Какво? Гледа ли днешното ми предаване? Не. Добре, преди 10 дни нападнаха прокурор. Опитваше се да попречи на едни лоши хора да строят незаконно в резервата. Да, майка ми, всички знаем кои са тези лоши хора. Милото и неговите мутри. Светът е кофти, свиквай. Не се дръж така. Знаеш кой е Милото, но не знаеш колко е близък с Таня Стоева, майката на твоите Майя. Я чакай малко. Казах ти, че не ме интересува майката на Майя. Това не го ли разбра? Това, което исках да кажа е, че понякога си склонен да си затваряш очите, когато обичаш някого. Не искам да пострадаш, маме. Майя, Роки, искам да сте приятели.
На двамата не ви е било лесно. Мая няма баща, ти си израсъл без майка. Не можете ли да сте добри един с друг? Както аз и баща ти сме близки от деца, бъдете и вие приятели. Нали, Мая? Остави този телефон. Да, мамо. Какво да, мамо? Аз мога да съм приятелка с него. Просто е той дали иска. Само приятел. Естествено, че искам. Ще бъдеш ли приятел с Мая, те питат? Да. Ама приятел, не само да гледаш как да изкочиш гащите. Метафора. Не те чувам. Казах да. Я сега долу. Веднага. Може да иска да отиде до туалет. Не иска. Напротив, искам. Веднага седни долу. Веднага долу, веднага. Искам да чуя, че повече няма да има проблеми между теб и Мая. Повече няма да има проблеми между мен и Мая. И ще си кавалер. И ще съм кавалер. И ще се държиш добре с нея. И ще се държа добре с нея. Ще бъдете добри приятели. И ще бъдем добри приятели. Ще издеш една кофа слайна. Ще изяма една кофа. Ще издеш, моето момче. Хората какво ли не едат, за да оцелеят в този живот? Какво направи сега? Се върне. На здраве, маче. На здраве, миличка. Я ви има един голям гълток. Тео, трябва да ме чуеш. Тази жена Таня Стоева е способна на ужасни неща. Да, сигурно майката на Мая е гадна. Не ми пука. Пука ми за Мая. Нали децата не трябва да плащат греховете на родителите си? Нали татко винаги така ми е казвал? Тук е различно. Не е различно. Нали дядо е генерал от Държавна сигурност? Какво правиш, татко, тогава? Що не си с сина на Тодор Живков? Няма да сравняваш дядо ти с съдийката на мутрите. Тогава не ми се бърка и за Мая. Имам си друга работа. Ще ми опяваш ли още? По-весело, моето момче. Извинявай, че закъснях. Нищо. Това е за теб. Бояна, да нямаш проблеми с Нинчето. Много ти благодаря, ама не искам Нина. Абе, спокойно бе, те го подариха, ама тя не го ще. Сега какво да го фърлим? Така може. Щом ще го фърляте? Айде, направим по едно кафе. Дърцам за кафета по това време, само водичка. Добре, сега ги нося. Казвай сега какво те мъчи. Абе, нищо няма. Не дай да увърташ. Познаваме се отдавна. Кажи с какво мога да ти помогна. Добре, де. Имам проблем. Трябва ти пари назаем. По-сложно. Моето момче, успокой се. Животът е кратък. Проблемите никога не свършват. Стар съм. Много съм видял. Дължиш ми пари за доставките на българското вино на Ракия за 4 месеца, нали? Ще изчакам. Няма страшно.
Българи сме, ако ние не си помагаме тук, кой? Благодаря ти, Байона. Няма какво да ме благодариш. Пари се изкарват. Важното е да сме здрави. Ама ти трябва да престанеш с тия ходеници до Вегас. Знам. Аз съм казал, кръка ми повече няма стъпи там, ама... Какво ама? Проблемът ми е малко по-сложен. И казвай де. Дължа $50,000 на едни руснаци. Само не ми казвай, че ги дължиш на Разпутин. Същия. Вай, момче. Ако не ги върна до утре на обяд. Боянчо, много пари искаш от стария човек. Не знам какво те прави. Идеме да те напердаш. Разпутин ще направи много повече от това да ме напердаши. А и Нина не ще да изтегли заем за къщата. Ти мъж ли си, бе? Как ще искаш пари от жена? Аз малко ли помагам? Какви хора сте днес, младите? Аз знам едно. Парите ги изкарва мъжа с труд и уважение към парата. Толкова кеш нямам. Бояне, хич нямаше да се занимавам с теб, ако не бяхме в Америка, да знаеш. Ма, тук сме сами. Нямаме рода. Като кучета. Срокът ти до утре, казваш. Айде. Ще помисля какво мога да направя. По другия въпрос имаш каквото искаш, само го приключвай бързо. Добре, започвам веднага. Но да знаеш, започна ли дело, никакво виждане. Ето още една причина да го приключиш бързо. Майя, извинявай за всичко. Само, че твоите ще те го размаже. Само гледай. Как си? Кога пък те е интересувало как съм? Стига да се страви, наистина да те питам как си. Бързам, казвай. Какво има? Малко се влушиха нещата. Виж, закъса го лошо. Да, пак си профукал всичко във Вегас, така ли? Какъв Вегас, бе, брат? Хванах да правя бизнес и руснаци. Какви руснаци, бе? Ти лут ли си, бе, Бояне? Нещата малко се объркаха. Слушай, до гуша ми дойде от тебе. Сам се оправя и този път. Не ми се говори повече. Всичко наред ли? Да. Кой беше? Никой. Налей ми едно от моите. И да поздравиш леля си. Жалко, че не може да идва вече. Ще я поздравя. Хич не е добре с краката и горкичката. Лютеницата кога ще я докарат? Утре чакам да дойде. Какво ви стана, бе? Всички с тая лютеница. Чакай да ти покажа какво са ми докарали. Страшен суджук. Давай. Здрасти, Росене. Hello, Аги. Мерхаба, Байоне. Как е? Върви ли лъжериш? Върви, Росич, върви. Трудно е,
Ама не чак толкова, като да чистиш килими. Килими, милими, ама ходилника ми празен не остава. На други име чушката в задника. Какво си направил, бе, момче? Аз нищо. Ама Боян. Боян ли? Не заем. Този път е сгазил Лука. Дължи 50 000 на руския мафиозо в количката. Виж, байо, Нале. Дай да му помогнем, че този път и Нинчето повлече. Не, как така Нинчето? Защото Разпутин много я хареса и я поиска от Боян. Как така я поиска, бе? Чувал съм, че разиграват жените си на карта, ма чапа толкова. Сещаш се, вечери иска. Ама как се оправят 50 бонуса на вечери? Ще му пее момичето на микрофона. Нали е певица? Ай си ктир, бе. Вие нямате срам. Страх от Бога нямате вашето поколение. То човек като закъса. Дай да помагаме. Можеш ли? Не искам да те слушам повече. Върви си. Хайде, тръгви си. Как си, Бояне? Цвете, винаги си изкарвай парите с честен труд. Никога не разчитай на лесни кинти. Никога. Ти ме знаеш много добре да си бачкам. Да, бе. Dirty martini, please. Olives or a twist? Olives. Нещо не си на кеф днеска, а? Един приятел има проблем с едни хора, дължим пари и за да му дадат отсрочка им набута гаджето си. Какво? Как така им я набутал? Те я харесаха, поканиха я на вечеря без него и той я накара да отиде. Гати буклука. Нали? Да, ама иначе щяха да го свитнат. А тя и връзката им една връзка. Стига, бе, каквато и да има връзката, не мога да я пробутва като проститутка. Тя ми спи още едно малко. Цвети, знаеш ли, че си права? Баси буклука, а? О, обоженците! О, Цвети! Very nice to meet you. Nice to meet you too. My name is Alessia. What would you like to drink? Игори нищо не разбира. Yes. Today the weather is beautiful. Научила е 5 изречения и само ги повтаря. Ще се научи, да кажи какво да изсипя. За украинката е една колач, по-ефтино, а пък за чичко един малко. Yes.
Изпусна ме ти, Цветанке! Не съм Цветанка и не съм те изпуснала. Кажи кога е сватбата. Затова сме дошли тук. Чурс. Дойдохме да поканим Боян и оная кощрамбанина. Сега, ти също си поканена, ама ако не си на работа. Утре отиваме в Лас Вегас. Да подпишем. И като се върнем, ще ходим в Хоремак. Да почерпим, както му е реда. Нали така, прияги и юнал. Боян къде е? Ама той се тръгна днес капора. Ще му предам. Много благодаря за поканата, ама съм на бачкане. Нямаше да си на бачкане, ако беше приела офертата на Айван Крис. Щеше да празнуваш като негова съпруга. Не си говорил така пред момичето, не? Айван Крис, Алесия Крис. Ти ми скъса нервите, докато научи английски. Yes. You have to learn English, no Russian. Okay? Yes. What's your name, Иванушка? My name is Ivan. Not Иванушка. Okay? 22. Where are the money? Нямаш $2, нали? Айде ти ги дам другия път. Добре. Знаеш какво е казал Роналд Рейган? Дървото е дърво. Колко дървета трябва да видиш? Бай, прекрасна. You have a beautiful car. Bye. Я неплохой. Я не хочу быть плохим. Но люди меня делают таким своим поведением. Ай, как часто люди мешают тебе быть человеком. Кажи. Къде си? На път съм. Почти съм там. Не искам да ходиш. Какво? Виж, Нина, аз съм пълен идиот, не мога да искам такова нещо. Тебе няма да ходиш. А парите? Не ме мисли. Оправихме се. Не знам какво да кажа. Добре. Не ме чакай тази вечер, ще спя вкъщи. Окей. Ще се чуем утре. Окей. Извинявай. Бог мне свидетель, что я хотел быть добрым христианином. Я хотел только поговорить с этой девушкой, с Ниной. Я хотел встретить человека, который бы не боялся меня. Но Нины нет. И мои $50 тоже, к сожалению. Здоров.
Какво има, Светулки? Не мога да спра да мисля за този майстор. Хайде сега пък и ти. Правиш от мухата слон. Не е така. Не знаеш тези хора на какво са способни. Същото казваше и майка ми. Като ти казах, че ще се женя за теб. Не е смешно. И не е същото. Тези хора са минали всякаква граница. Това момиче живее сред мутри, подкупни политици, съдии. Хора, които си мислят, че всичко им е позволено. Хора, които си мислят, че всичко им е позволено. Колко познато ми звучи. Баща ти не смяташе ли, че всичко му е позволено? А колегите на баща ти не правиха ли с моето семейство каквото им хрумне, без да се съобразяват със съда? Дори да го използват същия този съд да покрие терора им. Да пратят баща ми в Белене, Куциян или Богов дол. Да ме забранят да уча. Да конфискуват къщата на дядъците ми. Да стига, Стефане. Стига. Сега става въпрос за детето ни. Хайде, успокой се. С малко каза. Децата не трябва да са отговорни за родителите си. Иначе целият този дяволски порочен кръг от вини и изкупления никога няма да се затвори. Виж кое време става. Ти да лягаш. Идвам след малко. Хватит. Если завтра в 12 бабки не отдаешь, я тебе по каски нарежу. Понял, сука?